Фестивал на светлините Лунар. Британското посолство в България. Resolve Energy и Electric Bee представят танцът на природните елементи. В безграничността на сътворението, където стихиите се преплитат, се крие неограничения потенциал на природата. Тук неуморният човешки дух се осмелява да предизвика нормите и да мечтае отвъд границите. Тук виждаме света по различен начин. В небесния танц на светлините и сенките, където лъчите осветяват мрака, се крие безгранична сила. От зори до здрач, тази мощна енергия поддържа живота, хвърляйки топлата си прегръдка върху всеки, който живее под погледа й. Тук, всяка сутрин, животът се ражда отново. От недрата на земята, където енергията тече с решителност и постоянство, се намира даваща живот стихия. От бурни течения до криволичещи пътеки и мощни вълни, тя проправя пътя си, оформяйки културите на съществуването. Това е изобилието на живота. В необятната шир, където шепотът отеква и всяко движение има своя форма, лежи невидимата ръка на еволюцията. От нежни въздишки до бурен рев, тази ефирна сила вдъхва живот на всичко, което ни заобикаля. Идва дъхът на промяната. Пътят към устойчива икономика е едно от най-големите предизвикателства за нашата цивилизация. Вярваме в бъдеще, в което всяко действие задава нова посока, превръщайки днешните мечти в утрешна реалност. Първите крачки вече са факт. Обединеното кралство е намалило емисиите на парникови газове с 50% между 1990 и 2022 година. Повече от всяка друга водеща икономика. През слънчев ден над 40% от енергията на България идва от слънцето. Нека заедно изградим свят, който цени живота, прегръща устойчивостта и процъфтява благодарение на всички нас.